Здравейте! Аз съм Елица Стойчева, а вие гледате единствената българска модна телевизия Code Fashion. Броени дни преди настъпването на китайската нова година, ние първи ще отскочим до Китай. Продължавайте да гледате! Let me escape in your heart. Baby, I'm yours. Baby, I'm yours. Love won't come easy at all. I miss you so much. I miss you so much. Let me escape in your heart. Baby, I'm yours. Baby, I'm yours. Love won't come easy at all. I miss you so much. I miss you so much. Тази вечер с екипа на Code Fashion ще се потопим изцяло в историята на Китай. Разбира се, напитките и храната винаги са от най-интересните неща. Кое е най-специалното за Мао Тай? Вие като представител на марката в България няма как да не ни кажете. Мога да ви говоря за Мао Тай няколко дена. Ще се опитам да бъда кратък. Мао Тай е най-истински мистериозна напитка. Много особена, много специфична, няма нищо общо и не може да се сравнява с нито един друг вид познат на широката публика алкохол. Характерно е, че е изключително качествена, може да се сравни като качество, като богатство на аромати и като настроение, което изпитвате, когато пиете, единствено с най-добрите френски коняци или с много отлежали и качествени малцови уискита. През лятото опитахме напитката в страхотни коктейли. Сега какъв е зимният вариант за пиене на Мао Тай? Имаме зимен вариант. Нашите миксолози са подготвили нещо, което е комбинирано с вино, с винен шръб, така че да е по-леко по-тежко, с кампари, с битери, малко по-подходящо за зимата, не прекалено лек коктейл. Самите китайци пият ли напитката по време на техните празненства? Сега наближава и тяхната нова година. Това е основната напитка в Китай. Тя не случайно е националната напитка на Китай. Задължително за един голям празник. Винаги в Китай се използва Мао Тай. Няма празник, на който да отсъства, особено на пролетния фестивал, както е известна, тяхната китайска нова година. Добре, и сега за 2019 да очакваме ли нови предложения от Мао Тай, някакъв нов вид, който да представите и в България? О, разбира се, много нови предложения ще имаме. Подготвяме и ще ви изненадаме съвсем скоро да издаваме няколко тайни. Център Мао Тай, който ще бъде специално за напитки, коктейли, дегустации и изобщо за развитие на Мао Тай в страната. Освен това подготвяме състезание международно за бармани за коктейли. И ще се опитаме така да покажем, българските миксолози са много добри, едни от най-добрите в света, печелят непрекъснато награди. Надявам се, че ще станат още по-известни с Мао Тай коктейли. Всичко, което ми казвате, разбирам, че напитката много помага и за българо-китайските отношения. Нямам търпение да ни поканите на следващата дегустация и да видим какво са ни подготвили барманите тази вечер. Разбира се, заповядайте. Надявам се най-вече да си прекараме чудесно и приятно забавление. Много ви благодаря, успех! И аз благодаря. Винаги ми е много приятно, когато си говоря с експерти. Милена е точно такъв. Напитката Мао Тай не е особено позната за българския потребител, но осмелява ли се той вече да опитва такива напитки? Смятам, че това събитие има точно тази цел, да запознае голяма част от българската аудитория с един световно известен продукт, каквато е Байджу Мао Тай.
В България смятам, че освен азиаците и китайците, които познават Маотай, вече ще има също много почитатели. Това, което предстои днес да се случи, ще направим една кратка дегустация на три от основните вида Маотай, които се внасят в България. Ние ще дегустираме Маотай Инбин, след това ще пристъпим към Маотай Принс и ще приключим с моят фаворит Маотай Куейчоу Летяща фея. Също така барманите са подготвили три коктейла, в които е включена третата от напитките, които ще дегустираме Маотай Принс. Смятам, че освен цялата тази експлозия от вкусове и аромати, която предстои да открием заедно, всеки един от гостите ще има възможността субективно да открие и надгради това, което аз ще подам като начални стъпки за аромати. Специалистите твърдят, че в Маотай има над 1200 аромата. Аз вече разбрах за този факт и наистина нямам търпение да опитам. Един последен въпрос. Как е по-добре да пием напитката? Чиста или като съчетание в коктейл? Може би първо да обърна внимание на това, че по китайската традиция Маотай се пие на екс в знак на уважение към госта, т.е. към домакина. Сервира се в много малки напръсничета, около 10-15 мл шотчета. Много интересно също по тяхната традиция, че когато се вдига на здравица, чашката се държи с двете ръце и винаги нашата чашка трябва да бъде по-ниско от тази на домакина. Така се получава един лек поклон, израз на уважение. Дали да бъде чиста, смятам, че ако дегустираме професионално, да, така както трябва да се дегустират високоалкохолните напитки без добавяне на вода или лед. Но ако желаем да продължим вечерта с Маотай емоции, нека да ползваме коктейлите. Много ви благодаря, наистина страхотно разказахте всичко. Предстои една много интересна дегустация, така че гледайте. Ива, срещам те тази вечер в прекрасна червена рокля. Още малко ще посрещнем китайската нова година. Ти знаеш ли каква е твоята зодия според китайския хороскоп? Ели, много ти благодаря първо, че сте тук. Разбира се, че знам каква е моята зодия. Моята зодия е дракон. А годината, която посрещаме сега, е годината на земния глиган. Разказвам всичко това не защото съм експерт, а защото съм се интересувала заради празника, който ни предстои. И това е затварящия знак от целия зодиакален кръг на китайския календар. Специфичното за него е, че на знака на земния глиган и годината, която предстои, ще мине по знака на късмета. Тя е късметлийска за всички зодии, за всички представители на зодиака, които са фокусирани, целеустремени, които са си планирали и поставили целите за годината. Глиган е известен с това, че е много честен, много прям, винаги е под светлината на прожекторите, винаги към него има обществено внимание и одобрение, така че пожелавам на всички зрители на Code Fashion да получат това, за което мечтаят, да бъдат благословени с късмет, хармония и много любов. Ива, след този отговор ме излъга, абсолютен експерт си, вече явно и по китайската култура. Тази вечер сме се събрали да опитаме отново една много хубава китайска напитка. Как се срещна ти с нея? Еликсира на китайската дипломация ме срещна работата, разбира се. И съм много щастлива, че така успях благодарение на това да се потопя в китайската атмосфера и в това, което всъщност кара китайците наистина да чувстват гордост, защото това е една традиционна напитка, свързана с специфично производство в определен регион, един единствен, в който може тази напитка да бъде произвеждана. Ще чуем от презентацията след малко. И всъщност експертите откриват 1200 аромата в тази напитка. Нашите приятели от Nomad Barman успяват така да я миксират, че да бъде вкусна, атрактивна и приятна за дамите, защото те слагат ни тайни съставки, които са свързани с вкусовите предпочитания на дамите, и така ще го кажа. Иначе Маотай, микса от Маотай с всички други цветове, които миксолозите препоръчват, е един чудесен партньор на азиатската кухня. Определено напитките стават все по-интересни за мен, тъй като досега може би познавахме повече китайската кухня. Какво ще пожелаеш ти лично за теб в новата година и българската, и по китайския календар?
Ами това, което аз съм си пожелала за себе си, е свързано наистина с фокус, с една амбиция, която в никакъв случай не е негативно натоварена, даже напротив. Пожелавам си много късмет за всички мечти и планове, които съм си набелязала за тази година. Хармония и благодарност, защото аз смятам, че дори там, където има бариери, благодарността към Вселената и нейните дарове и хората, които срещаме, е нещо, което ни отваря врати и ни помага да продоляваме препятствията. Много обичам да си говоря с теб и наистина си много фокусирана. Сега предлагам да се фокусираме върху Малтай. Добре. Окей. На здраве. Рут Колева, може би в момента е певицата с най-пресни спомени и опит от Китай. Ти вече беше там, но доколкото разбрах, отново ти предстои нещо специално. Разкажи за тези концерти. Имахме огромното удоволствие да се запознаем с китайската публика. Края на миналата година правихме едно турне с моята група, което беше наистина нещо забележително и трудно описуемо с думи. Всъщност най-хубавото това е резултатът, който е това, че ни поканиха да направим малко по-голямо турне тази година, което се надявам да се случи или юни месец, или края на лятото. Нямам търпение да посетя още градове в Китай, тъй като ние сега бяхме в 6, а предстои да бъдем в, мисля, че 10. И много се вълнуваме. Вау, наистина звучи като един огромен проект. Успя ли вече да възприемеш китайската култура? Те все пак са доста по-различни от нас. Аз съм живяла в Азия като дете и за мен е малко по-естествено. Не знам, там изпитвам някаква такава, все едно се върнал в детските си години, народното място. Така че при мен беше много естествено. Макар че китайската култура е наистина много различна от всички останали азиатски култури. Но, примерно, при моите музиканти беше много странно, защото там, примерно, почти не говорят английски. Кухнята е много специфична във всеки един регион. Храната е така особена. Докато на мен, честно казвам, ми беше много лесно, всичко ми беше вкусно, беше ми много интересно. Смятам, че те се развиват изключително динамично и можем наистина много-много да научим от тях и да гледаме към едно такова икономическо развитие. Наистина много си права, трябва да се направи нещо по тази посока. Мао Тай мисля, че го прави, защото до голяма степен тази напитка свързва България и Китай. Ти каза за кухнята, какви са напитките им, харесват ли ти? Ами ние пробвахме байджо, разбира се, Мао Тай няма как да се мине без него, тъй като това е една от емблемите на Китай. И джинджо, която е малко по-различна, но определено Мао Тай е, как да кажа, нещо, което е изключително само по себе си като... като напитка, като експириенс, като емоция, тъй като то не само носи в себе си комплимента към едно ястие, а и е цял един ритуал, как се казва на здраве, къде, нали, къде гледаш, как изобщо цялото това нещо е изключително интересно. Пък и да кажа, че самото преживяване с употребата на тази напитка е изключително приятно. И освен това не ви боли глава на другата сутрин, да си го кажем в прав текст. Това наистина говори за качество. Добре, и последен въпрос. Какво от България ще покажеш сега на китайската публика? Какво ще им отнесеш там? Ами надявам се да им донеса нова музика, тъй като между другото изключително на късмет ми е в Китай, тъй като там, докато бяхме деня, след последния ни концерт, научих, че съм селектирана за грами, така че се надявам до година някаква друга новина да ми заслужи, т.е. тази година. Всички ти стискаме палци, сме много щастливи от тази новина. Добре, и последния ми въпрос е, да очакваме ли твоя нова песен с някакви китайски елементи, защото много ти отиват? Снимахме клип в Пекин, който ще излезе съвсем скоро и вие ще бъдете първите, които ще го видите. О, много съм щастлива, много благодаря. Успех в Китай, успех тази вечер, ще те гледаме с интерес. Благодаря, много успехи на вас. Стефан Аштерев по традиция 100% буден. С Мао Тай ли се поддържа тази будност?
Не, поддържа се със здрав сън, а това е само допълнение. Задържи очите отворени, зениците разширени и съзнанието на висок градус. Ходил ли Стефан Аштера в Китай? Да, ходи тази година за пръв път. Беше в най-лютата провинция на Китай. Тя се казва Сычуан. Бях в столицата на Сычуан. И голямата изненада там каква е. Пих, между другото, европейски алкохол. Не посмях да пия китайски. Но ето, че се върнах в България и ми се падна какво. Молтай да пия. Между другото, хич не е лошо. Супер е питието. Там бях си ми фана страх. Особено като видях кокошите краченца. Нали? Но това иначе... са просто плизалки. Явно изглежда, да. Изглежда китайската ракия застига всички, но наистина какъв е вкуса? Допада ли? Сега първо ще кажа букета, както правят всички истински сомелиета. С вино. Така, мирис на гнило, но това е, но това е добре. Това е, както се казва, старите бъчвари, мирис на хвойна за гнила в бъчва. Но това е добрият, това е хубавото нещо. На вкус. Растението, от което е добито, е расло на южен склон, с добра минерализация. По принцип има. Близо беше горещо, защото всъщност напитката се прави в провинция и град Маотай, така че има истина в думите. Добре, накрая да завършим красиво. Какъв е изводът от посещението в Китай? Кой е най-готиният урок, който можа да си вземеш от това пътуване? Най-готиният урок, който разбрах там е, че Китай е всъщност високотехнологична държава от една страна, и безкрайно затворена система от друга, която абсолютно неясно за мен функционира прекрасно. Това е. Добре, пожелавам на здраве, хубава вечер и се осмелявай да опитваш повече неща. Дано, ще пием и ще ядем мухи и скакалци. В нашата страхотна китайска вечер виждам Гери Дончева, с която много обичам да правя интервюта. Гери, за първи път ли пробваш тази специална китайска напитка? Всъщност не ми е първи път. Много ми хареса през лятото, когато за първи път те стъпиха българския пазар. Имах така удоволствието с Жени Калканджиева да бъдем първите две дами пинали от тази напитка в България. Много ме впечатли този уасабиев вкус, който после преминава в друга нотка и има един фин финал. Какво да ви кажа, напитката е много готина и за коктейли, аз по-скоро така си я консумирам, защото не съм фен на ракиите и на силните усещания в алкохола, така че препоръчвам за коктейли. Да, но пък си фен на силните усещания в живота, 2019 вече стартира, броени дни ни делят и от посрещането на китайската нова година, какви са твоите планове? Моите планове за 2019 година отдавна стартираха и са в пълната си пара, в пълен разгар. Сега заминавам в други ден, буквално заминавам за Филипините, където половин месец ще бъда ментор на момичетата, които участват в конкурса Miss Global. Над 50 държави ще участват тази година и за мен е щастие, че именно на мен се доверяват за тази отговорна задача. Отделно ми предстоят пътувания по цял свят, Нью-Йорк, може би Япония ще бъде част от моя така пътнически календар. Нова година прекарах в Маврици, изобщо много, много цветно ми започва годината, дано така да бъде и до края. Сигурна съм, че по традиция ще представиш България в Филипините страхотно. Ще доведеш ли някоя нова красавица в България? Спомням си, когато доведе мис Бразилия, всички много се вълнувахме. Така е, мис Бразилия, която е актуалната носителка на титлата мис Глобал, световната титла. Беше тук, много и хареса и сега планирам новата мис Глобал, която и да я короноваме, да бъде поканена от мен. Ще я доведа, разбира се, за да направим някои благотворителни неща. Има какво да се прави в България и да я разведа, за да види колко богата и хубава страна имаме. Браво, Гери, пожелавам ти много успех, стискаме ти палци, а сега е време за дегустация, така че на здраве. Айде, на здраве. Ирина Флорин също е част от тази прекрасна китайска вечер в София. Ирина, вълнуваш ли се от китайската култура? Сега наближава тяхната нова година. Да, по принцип да. Вълнувам се много от азиатската култура. Китай винаги е била изключително интересна и така вълнуваща държава и в изкуството, и в абсолютно във всичко. Затова и приеха да дойда тази вечер поканата и ми е много интересна, да.
Те имат много интересно, освен култура, напитки, храни. Какво си пробвала преди да дойдеш на тази вечер? Ами, нищо не съм пробвала от това, което до сега имаше, но наистина беше интересна и напитката, която беше welcome drink, и храната беше интересна, и хората са много интересни, които пристигат. Виждам, че виждаш много познати, сега те оставяме при тях. Преди това е само да ни разкажеш, склонна ли си да използваш някакви азиатски мотиви в твоето творчество? Ами да, Цвят Лилав има пентатоника в структурата на песента, така че аз много отдавна, 96-та година още, съм използвала такива мотиви. Разбира се, тя е вечен хит. Добре, тогава пожелавам една много хубава 2019-та, да. И може би посещение в Китай, защо не? Да, защо не? Да. Това е годината на прасето. Да, точно така. Да. Хубава вечер, много благодаря. Благодаря. Дегустираме огнена китайска напитка. Огнена жена като кали, обича ли ракията? Ами да ти кажа, не съм привърженик на ракията, защото българската ракия е изключително силна и ако не се пие внимателно и дозирано, носи тежки последствия. Абсолютно си права. Китайската хареса ли ти? Китайската е много подходяща за дами, не напразно носи името си в превод, летяща фея, мисля, че беше. Да, има такъв коктейл. Да, мисля, че аз в момента консумирам от него, много е вкусен. И присъствието на ласаби в този коктейл е супер изненадващо, но пък така освежаващо. Харесва ми много ракията. Аз съм забелязала от профила ти в социалните мрежи, че много обичаш да пътуваш в последно време. Китай, любопитна дестинация за теб ли? Доста любопитна, планирала съм я, но няма да е тази година, мисля. В края на тази година първо Австралия, до година може би Китай. Страхотни смели планове, харесва ми. Добре, в началото на новата година сме, какво ново да очакваме от теб? Какви цели си поставила? Нови проекти? Всичко, което ме прави щастлива, ще бъде моя план за тази година. Това включва добра музика, жива задължително, по-малко семплирана, с повече живо присъствие. Също така подготвям един проект на мои песни, тъй като аз 10 години не съм издавала албум. Не сме забелязали, имаш толкова много песни, че не се е усетила. Ами не съм от най-продуктивните, внимавам. В смисъл, за мен е важно да направя песен, която ми харесва, а не да бълвам продукция просто защото трябва да има нещо на пазара. Но по-интересното е, че реших да събера най-добрите си песни от тези 8 години, не са 10, ако трябва да бъда точна. 8 години и да им направя нов аранжимент и съм направила вече 3 песни, които звучат в джаз, латино, unplugged аранжимент и са изключително свежи и много различни и ако успея да канализирам всичко така, както съм го решила, може би да представя част от тях на джаз фестивала в Банско. Звучи наистина много интересно. Нашите китайски приятели ни казаха, че в годината на земния глиган, която започва за тях, всичко е възможно, така че стискаме ти палци, успехи и на здраве! На здраве! Днес основната тема е китайската ракия. Като сомелиер Цветян Георгиев ще ни запознае с тънкостите при отпиването и за какво трябва да внимаваме? Трябва да внимаваме, просто да не я излееме наведнъж в гърлото, защото така може да се получи леко задавяне на носоглътката. Това е. Трябва внимателно да оставим секунда-две да се разлее по цялата кухина и тогава преглъщаме. Прекрасна е, на здраве и много екзотична и много вкусна. Добре, каква е разликата между китайската и българската ракия? Ами китайската е доста силна. Всъщност тук имаме 53 градуса обемни алкохолни. Докато българската, знаете, двоен припек, троен припек не се получава повече от 60 градуса. Така че това е една люта по българския стандарт ракия. Тази вечер дегустирахме ракията и чиста, и в коктейл. Вие как я предпочитате повече? Между другото, има известен период, когато човек трябва да свикне с нея и тогава чиста е по-вкусна, защото се усеща пълноценно.
В коктейл знаете как е. Там вкусовете са много и човек се обърква. Добре, и накрая, коя е подходящата храна за тази ракия? Морски дарове, абсолютно. Само морски и може би зеленчуци. Това е. Гъби, да. Типичната китайска храна. Пикантна, за да може да се усети пълноценно. Много ви благодаря. Спазваме съветите, опитваме китайската ракия. На здраве! Здравей! Винаги се виждаме с чаша в ръка. Виждам, че си успял вече да опиташ маотай. За първи път ли ти е? Муай тай. Звучи малко като муай тай, обаче не влиза толкова рязко като примерно маваши или някакъв друг кик от муай тай. Много приятно питие. Не знам какво са забъркали китайците, но сигурно ще се научим да летим, защото както виждам там е писано, че това значи в превод летящата фея. Ти можеш ли да летиш? Мога да летя, мога много неща, защото съм репортер и трябва да влизам в различни роли. Разбира се, и не след малко. Хиляди неща. Поздрав! И нея ще попитам естествено. Значи за първи път пробваш напитката, готов ли си за дегустацията днес? Разбрах, че идваме на китайската нова година. Изобщо не знаех, че идваме на дегустация. Много приятно, всички хора ги познавам тук, чувствам се като у дома си и ще посрещна за втори път 2019 година, което е много приятно да сте живи и здрави всички фенове на Code Fashion TV. Така да се каже. Надявам се, да. Летяща фея. Надявам се, че знаеш каква зодия си според китайския хороскоп, защото не ще ни разкажат много неща и за тук. Мъже съм свиня, нали сме в годината на дивата? На земния глиган. Земния глиган, да, точно така. Всички жени се базикат, че мъжете са свине, така че това е годината на мъжете. Мъже ще имаме много силна година, финансово, менеджерски, бизнес, всичко, ще успяваме във всичко, така че използвайте тази година по максимално добрия начин, остават цели 11 месеца от нея. Добре, аз само ще добавя, консумирайте отговорно, нали? Но и не карайте пиле с зеле, точно така. Чао, хубав вечер! Въпреки, че ми е малко неудобно да се изявявам като водеща в присъствието на Богдан Томов, аплодисменти за него. Пак и също, но вече имам едно неудобство, не мога да стана. Две пака Владимира, дами и господа, също един много добър водещ. Едно билето ми каза, че и Стефан Аштерев е тук, заради него сме 100% будни по това време на денонощието. Да, за него сме и аплодисменти. Не само ние са модни, от една да се давам там, за него са аплодисментите. Дами и господа, стига глупости, както казват в една реклама, нека да започнем честването на китайската нова година, която след малко ще дигнем и на здравето по този повод, която всъщност започнахме да честваме от вчера, когато започна пълнолунието и празниците по повод китайската нова година ще продължат до 5 февруари, когато е действително настъпване на китайската нова година. Това, което ми предстои за тази нова година е, че тя ще мине по знака на земния гигант или земната свиня. Не знам дали ме чувате добре, аз много не се чувам. Сега ще взема този микрофон от ръка и малко ще се раздвижам. Така ме чуват хората, нали Симона, Джейн Моник, която се грижи за това да имаме страхотно настроение, невероятна музика и много други неща, които ще чуете в последствие. Така, в годината на земния гигант ще властва късмета, така че сега е момента с наздравица в ръка да си пожелаете истински късмет, много любов, много щастие, да ви закрилят звездите и да и все пак, както казаха нашите специалисти астролози, да бъдем облечени в червено, затова съм и аз облечена на червено, имам червена паша и ви приветствам добре дошли на честването на китайската нова година с маотай на здравица. You tried hard to get next to me. I was so in love with you, I could hardly see. Now it seems you want out on me. Now after all this time, tell me, can't you see all this?
All this